Това е най-новия мобилен стенд на SmartSafe WA613. Пред нас са основните камери на стенда, който се стои освен камери, има и таблет за управление. Какво откриваме в аксесуарите? Целите, 4 броя. Също така стойките за целите, които се прикрепват към джантите на автомобила. Освен този модел стойки за джанти, имаме и допълнителния вариант, който се явява тип паяк, т.е. с 3 захващащи точки директно върху гумата. Тук виждаме допълнителните аксесуари за фиксиране на волана.